В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Добре дошли на всички в Божия храм в утрото на светлия неделен ден. Този не е пастирския, този беше един от другите. Давай по-нататък. Сега да, добре. Сега чува ли се? Надявам се. Нека да се изправим и да чуем призивните думи на Божието Слово. Да възлюбиш Господа, твоя Бог, от всичкото си сърце, от всичката си душа и със всичкия си ум. Това е голямата и първа заповед. А втора, подобна на нея, е тази. Да възлюбиш ближния си като себе си. На тия две заповеди висят целият закон и пророците. Амин. Велики и святи Господи, благодарим Ти, че Ти си ни възлюбил. И за това и ние Те обичаме. Обичаме Те и искаме наистина да покажем това, като Те хвалим с дух и с истина. Като се покланяме пред Тебе, като чуем думите на Твоето Слово и ги заложим дълбоко в сърцата си. Като заедно, като църква, като тяло Твое, споделим Господната трапеза. Молим Те сега, Спасителю, да ни помогнеш да осъзнаваме, че да обичаме Тебе с цялото си естество е наше задължение, наше право, възможност да Те познаваме, възможност да живеем пълноценен живот. Иначе нищо друго не е възможно. Благослови ни в името на нашия Спасител и възкръснал Господ. Амин. Ще хвалим Бога с две песни поредни, песен 59 и 486 от сборника с евангелски песни. 54-та ли е в крайна сметка? Така или иначе ще бъдете списани на екрана. Но сын, ты же кто-то.
Амин. На Неговата милост наистина разчитаме. Благодаря. Може да заемете вашите места. Ще прочетем ответен прочит номер 28 в края на сборника с евангелски песни или една част от Евангелието според евангелист Матей, глава 5, стихове от 3 до 12. Блажени и бедните по дух, защото е тяхно небесното царство. Блажени скърбящите, защото те ще заслужат. Блажени кротките, защото те ще наследят земята. Блажени Блажени милостивите, защото на тях ще се покаже милост. Блажени чистите и сърце, защото те ще видят Бога. Блажени миротворците, защото те ще се нарекат Божии синове. Блажени гонените заради правдата, защото е тяхно небесното царство. Блажени сте, когато ви хулят и ви гонят и говорят против вас лъжливо всякакво зло заради мене. Амин. Така гониха пророците, които бяха преди вас и те живееха и проповядваха, разчитайки на силата на Господа. Нека да продължим да го хвалим с песента «С любов и сила». Oh,
Нека с преклонение да се изправим и да чуем думите на Божието Слово, отправени към нас тази сутрин, така както ги е записал апостол Павел в своето първо послание към Коринтяните, глава 4, стихове от 8 до 21, до края на главата. Нека да чуем думите на Бога. Сити сте вече, обогатихте се, сте вече, царувате и то без нас, и дано царувате, че и ние да царуваме заедно с вас. Защото струва ми се, че Бог изложи нас, апостолите, най-последни, като човеци осъдени на смърт, защото станахме за показ на света, на ангели и на човеци. Ние безумни заради Христос, а вие разумни в Христос. Ние слаби, а вие силни. Вие славни, а ние опозорени. Ние до този час гладуваме и жадуваме и сме голи, бити сме и скитаме. Трудим се, като работим със своите ръце. Като ни хулят, благославяме, като ни гонят, постоянстваме, като ни злословят, умоляваме. Станахме до днес като измет на света, измет на всичко. Не пиша това, за да ви посрамя, но да ви увещая като възлюбени мои чада. Защото ако бихте имали десетки хиляди наставници в Христос, пак много бащи нямате, понеже аз ви родих в Христос чрез благовестието. Затова ви се моля, бъдете мои подражатели. Поради тази причина ви пратих Тимотей, който е мое възлюбено и вярно чедо в Господа. Той ще ви напомни моите пътища в Христос. Такива пътища, каквито получавам навсякъде във всяка църква. Но някои се възгрудяха, като че нямаше да дойда при вас. Но ако е Господната воля, аз скоро ще дойда при вас и ще изпитам не думите, а силата на тези, които са се възгрудели. Защото Божието царство не се състои в думи, а в сила. Какво искате? Стояга ли да дойда при вас или с любов и кротък дух? Амин. Нека да се молим, нека да помним думът на брат Методий Петров от Кричим, който загуби своята съпруга тази седмица. Да се молим за него, за неговите деца и внуци. Святи и праведни Боже, благодарим Ти за това, че Ти си този, който даруваш живот. Ти си този, който даруваш и вечен живот. Благодарим Ти, Господи, че си ни срещнал и докоснал и си ни събрал тук на това място като Твои деца. Да, понякога чуваме тежък, остър език от думите на Твоето Слово и вероятно трябва да ги чуваме. Господи, благодарим Ти за това, че Ти не си ни оставил сираци, си наш духовен отец, към който можем да се обръщаме винаги и да знаем, че Ти ще ни наставиш, защото ни обичаш. Благослови ни тази сутрин и помогни и това Слово да влезе дълбоко в сърцата ни, за да можем да излезем променени. Нека, Господи, Твоя Дух да работи в нас. Ние носим тук теготите и проблемите си, тежестта на ежедневието, което често ни смачква и се борим със себе си. Идваме при Теб, Господи, защото няма при кого други го да отидем и защото само Ти имаш думи на вечен живот. Носим своите грехове и ги оставяме пред Твоя алтар, желаяки, копнеяки, надявайки се, искайки Ти да ги простиш. Да ни изпълни с Твоя дух, да ни ръководиш всеки ден, да ни освободиш от бремето, с което всеки ден се натоварваме. Моля Те да благослужиш домовете, които представляваме. Особено Те моля за наскърбените, опечелените в този миг. Моля Те за брат Методий и неговия дом. Моля Те, Господи, да ги утешаваш и да им даваш надежда. Моля Те за всеки един от нас. За онези от нашите домове, които ние толкова много обичаме, толкова са близки на нашите сърца, но са толкова далечи от Тебе. Да ги обърнеш, Господи, към себе си, да им покажеш Твоята грижа, любов, приемане. Благослови църквата на това място. Помогни ни, Господи, да бъде сол и светлина, горяща, гореща за Тебе. Моля Те, Господи, да благословиш нашите опити, да светим в този град, който си ни поставил. Нека да има успех проповядването на Твоето Слово. То да не се връща празно, както си обещал. Моля Те да благословиш народа ни и да помагаш се повече и повече Твоето Слово да се проповядва сред него. Да благословиш онези, които си позволил да ни управляват, да им даваш мъдрост и страх от Тебе. Моля Те, Господи, да благословиш този грешен свят и да продължаваш да разгласяваш своята блага вест. Не съм достоен, но Те молим и Те молим всички заедно с думите, които Ти си научил да казваме.
Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Амин. Нашият хор ще изпее една песен сега. Уважаеми братя и сестри, човек е неподготвен за много неща по простата причина, че той не знае бъдещето и няма как да се подготви за това, което е неизвестно. Но се твърди, че сме най-неподготвени за брака, за семейството. Защото за там, като че ли имаме най-много погрешни очаквания, най-много надежди, най-много мечти. Затова, когато се извършва предбрачно съветване, е хубаво младите да се предупредят, че големите караници и скандали ще стават именно поради погрешните очаквания на партньорите. И то най-вече в четири области. Не знам дали ще се сетите, но те са предимно тези четири. Парите, половите взаимоотношения, родителите на двойката и децата. В тези области има най-много битки, скандали, разочарования по една простичка причина. Имаме погрешни очаквания. Имаме нереалистични виждания. Искаме повече, отколкото може да ни бъде дадено. Имаме неправилни очаквания от брачния си партньор.
имаме неточни представи за нуждите на съпругата или на съпруга. Не сме преценили своите собствени възможности. И нашите погрешни очаквания правят парите, половите взаимоотношения, родителите и децата ни от източник на благословение, какъвто трябва да бъдат, в повод за напрежение, за борби, за разговори на висок глас. Така погрешните очаквания могат да вгорчат живота ни. И именно това се случва в църквата в Коринт. Погрешните очаквания водят до много горчиви взаимоотношения, до разделения между братя и сестри, между членове на Божието семейство. Коринтяните имаха погрешни виждания за това какво представлява християнския живот на практика. Поради тази причина в днешния пасаж апостол Павел скъсява дистанцията, показва им наяве техните погрешни очаквания и виждания на първо място и на второ място им дава сериозен бащински съвет. Така че днес ще бъдем на семейна вълна. Ще си говорим откровенно, както би следвало да се говори в едно семейство. И така, на първо място, какви са погрешните очаквания? Стихове от 8 до 13. Сити сте вече, обогатихте се вече, възцарихте се без нас. О, да бяхте се възцарили наистина, че и ние да царуваме с вас. Защото аз мисля, че Бог изложи нас, апостолите, като най-последни, като осъдени на смърт, защото станахме за показ на света, както на ангелите, така и на хората. Ние сме безумни заради Христос, а вие разумни в Христос. Ние слаби, а вие силни. Вие почитани, а ние презрени. Ние и досега гладуваме и жадуваме, и сме голи, и сме бити, и си скитаме, бездомни, трудим се, работейки с ръцете си, като ни хулят, благославяме, като ни гонят, търпим, като ни злословят, умоляваме. До сега станахме като смет на света, като измет на всичко. Можете ли да си представите в тази първа част на пасажа? Това са неща, които коринтяните мислят за себе си. Апостола ги отразява с много остър език, с огромна доза сарказъм, хапейки ги, мачкайки ги, ако щете, за да им покаже докъде са изпаднали в своята самозаблуда. Да им изяви до какво падение може да доведе духовната гордост. Тъй като този път, по който се поели, е твърде опасен, той използва толкова остър език. Тъй като е баща, който обича децата си, той им се кара. И понякога е нужно. Вижте стих 8. Вие всичко имате. Вие станахте царе. Вече управлявате света. Вече царството Божие е настъпило. Бъдещите реалности вече са настъпили. Вие вече седите на престолите заедно с Авраам, Исак и Яков и управлявате новото небе и новата земя. Те си мислеха, че имат всичко. Ние сме християни, значи пълнотата на Божиите благословения е тук. Нашата радост е тук. Божията благодат е сред нас в съвършенство. Сред нас няма страдание, болест, бедност, болка, грях. Ние имаме всичко, което сме желали в Христос. Ние сме богати, ние управляваме. Ние сме царе. Ние сме силни, благословени и почетени от Бога. И ключовата дума тук е вече. Сити сте вече. Обогатихте се вече, казва Павел. С други думи, те предварително имат всичко, което трябва да настъпи през вечността, в края на тази епоха. Видите ли, казвате, ако си истински християнин, ако си духовен човек, за тебе раят трябва да е настъпил вече. Новото творение трябва да е настъпило вече. Ти вече трябва да си победил греха. В твоя живот вече не трябва да има страдание, болка и тъга. Ти си в небесните места. Ти си в последните глави на книгата Откровение. И това е църква. Това е църква, която разсъждава по този начин, когато на други места има жестоки гонения и християните страдат. Когато хора като архидиакон Стефан биват убивани с камъни, хора като Яков Зеведеев биват обезглавявани,
християни, които са арестувани от гонители като Савел от Тарски Ликийски и хвърлени в затвори. Посред такива неистови страдания, да си мислиш, че си стигнал небесата, си е чиста проба гордост. И Коринската църква, уважаеми брати и сестри, далеч не е единствената, която си мисли, че е стигнала небето. В своето писмо до църквата в Лаодикия Господ Исус я укорява в същото. Откровение 3 глава. Понеже казваш, богат съм, забогатях и нямам нужда от нищо, а не знаеш, че си окаян, нещастен, беден, сляп и гол, то съветвам те да си купиш от мен злато, пречистено през огън, за да забогатееш, и бели дрехи, за да се облечеш, и да не стане явен срамът на твоята голота, и очен мехлем, да помажеш очите си, за да виждаш. За да виждаш колко е откровено Словото Божие, как ни изправя пред самите нас и ни показва какво сме всъщност, кои сме всъщност, до какво води такъв начин на мислене, с какво се характеризира една църква, която мисли по подобен начин, един християнин, който мисли по подобен начин. Отново Господ Исус, отново книгата Откровение, отново църквата в Лаодикия. Зная твоите дела, че не си нито студен, нито горещ. О, да беше или студен, или горещ. А така, понеже си хладък, нито студен, нито горещ, ще те изплюя от устата си. Една църква, която разсъждава по подобен начин, един християнин, който се възприема по подобен начин, е хладка, е хладък в своя живот, в своето поведение. И как не, той е достигнал небесата. Църквата вече управлява. Тя се е възцарила в небесните места. За какво да се бори? Какво да устоява? Какво да търпи? Та тя е в рая. Той е в рая. Разбира се, че ще бъде хладка. Разбира се, че ще бъде хладен. Тя и той са достигнали пълнотата на вярата. Не им трябва повече надежда. А те си мислят, че сега им остава само любовта. Любов обаче е отправена само и единствено навътре в тях. Любов към азът, към себето. Ако видите една хладка църква, ако видите един хладък християнин, въпреки че това за мен е оксиморон, противоречие в термините, да знаете, че това е една горда църква. Това е един горд човек. Мислиш си, че са достигнали небесните висоти, че те са най-правите, че няма по-прави от тях, че начинът, по който постъпват, е най-верният, че това, което изповядват, е непогрешимото. Когато има такъв начин на мислене, дори и сред малцина, църквата е вече разделена. Църквата е вече хладка, даже студена. За отделния вярващ важи абсолютно същото. А вижте какъв ярък контраст прави апостол Павел в стихове 9 и 10, описвайки своя собствен живот и живота на своите събрати апостоли, които явно още не са достигнали небесните висоти. Защото аз мисля, че Бог изложи нас, апостолите, като най-последни, като осъдени на смърт, защото станахме за показ на света, както на ангелите, така и на хората. Ние сме безумни заради Христос, а вие сте разумни в Христос. Ние слаби, а вие силни. Вие почитани, а ние презрени. Докато коринтяните са извисени, стигнали до небесата, той апостол Павел е на показ. Изложен, провалил се, като осъден на смърт, като углавен престъпник за този свят. Страдалец за своя Господ. Той е безумен, слаб, презрян, страдаш, гонен, бит, отхвърлен. Стихове 11 до 13. Ние до сега гладуваме, пише той. Жадуваме, сме голи, бити, скитаме се бездомни, трудим се, работейки с ръцете си, като ни хулят, благославяме, като ни гонят, търпим, като ни злословят, умоляваме. До сега станахме като смет,
за света, измет на всичко. Докато ключовата дума за църквата в Коринт е вече, то за Павел е до сега или до този час. И до сега, казва той, и до този час аз съм на показ, аз съм безумен, аз съм слаб, аз съм презиран. И това е моето християнско ежедневие. Гладен и жаден, гол и бос, бит и пребиван, без дом и семейство, работеш само за един каша и хляб, хулен, търпяш гонения. Това е рутината на моя живот с Господа, казва апостола. Аз не нося параден костюм. На мен небесните места са ми обещани, но не са настъпили все още. Аз живея в грехопаднал свят, в който болката, тъгата, грехът, сълзата все още не са отминали. Битката със себе си и грехът все още не е завършена. В посланието си до римляните той ще бъде още по-откровен. Защото зная, пише той, че в мен не живее нищо добро, понеже желание за доброто имам, но не и сила да го върша. И така намирам такъв закон, че при мен, който желая да върша доброто, злото присъства. Окая нас, човек! Кой ще ме избави от това тяло на смъртта? Възкликва апостола и посочва, че единствената му надежда е в Господ Исус Христос. Благодаря на Бога чрез Исус Христос, нашия Господ, казва той. Апостола живее в реалността на тук и сега. Не в иллюзорното бъдеще, което още не е настъпило. Той си дава сметка, че грехът и греховността го притискат всеки ден. Че всеки ден е изложен на изкушения, с които трябва, ако истински вярваш, трябва да се бори. Той казва на коринтяните да си подредят очакванията и разбиранията по правилен начин. Ако си мислите, им пише той, ако си мислите, че сте се изкачили на върха, ако си мислите, че сте победили себе си, че сте надвили греха, то вие най-много се лъжете. Ако се мислите, че страданието, болката, сълзата нямат място в живота ви, вие сте на погрешен път. Ако си въобразявате, че ако имате малко повече вяра, сте по-добри от другия, който е до вас, вие сте в най-голяма заблуда. Този начин на мислене води до два извода. Единият е, че аз съм верен на Бога, че не му съгрешавам както брата и сестрата до мене, че не изпадам в духовни кризи или депресии, че не се огорчавам спрямо него, а това ме кара да не съм чувствителен към нуждите на другия, да не разбирам неговите страхове и битки. Другият извод е, че аз съм второ качество християнин. От мене нищо не става. Аз все се провалям и не мога да достигна висотата на онези духовни коринтяни. Вярата ми е слаба, все не достига. Кога и аз ще порасна най-после като тях? Кога ще спре тази битка в мене? И двата извода са погрешни, казва апостола. Затова той пише: научете се да разбирате времената. Осъзнайте се в кое време живеете. Аз живея сега, в този момент. Не живея в бъдещето, което не е настъпило вече. Славното време на живот без грях, болка, сълза, мъка, съжаление ни е обещано и то ще дойде. Твърдо. Но то все още не е настъпило. Сега да следваш Христос е чудна радост. Наистина. Но много често тази радост минава през тъга и скръб. Сегашният ни живот има духовно развитие. Днес аз не съм такъв, какъвто бях вчера. Утре, надявам се, с Божията благодат, да не съм такъв, какъвто съм днес. Но това развитие е бавно, мъчително и несъвършено. Докато не стигна един ден при Господ Исус и стана подобен на Него. А погрешните разбирания, погрешните очаквания са най-благодатната почва за гордостта. По тази причина, за да ги настави, в стихове 14 до 21 апостола смекчава тона и на второ място им дава искрен
бащински съвет. Той пише до своите духовни деца, които толкова много обича. Деца, които лично е родил в мъка и неспирна грижа, но деца, които пълзят и отиват към ръба на пропаста. Които, ако не настави както трябва, ако не им обърне внимание, ще паднат стремглаво в голямата бездна пред тях. Не пиша това да ви засрамя, казва той, а да ви увещая като възлюбени мои деца. Защото дори и да имате десетки хиляди възпитатели в Христос, пак нямате много бащи, понеже аз ви родих в Христос Исус чрез благовестието. За да ги настави правилно, той използва три основни метода, до които всеки един родител, ако има възможност, прибягва. Стих 16 Павел пише: «Затова ви моля настойчиво, бъдете мои подражатели». Ние говорихме за това предния път, че почти всеки един от нас е взел подсъзнателно нещичко от поведението на своите родители. Апостол ги насърчава съвсем съзнателно да наблюдават неговия живот и да се стремят да го подражават. Защото на друго място той ще каже: «Аз следвам Христос». Вижте моя живот, живот на болка, страдание, отхвърляне и ми подражавайте. Правете го, защото всъщност живота на Господ Исус беше същия. Той не беше възкресен веднага след своето раждане, но премина през мъки, тегути и смърт и едва след това възкръсна и отиде отдясно на Бог Отец. После от стих 17 той им казва, че им изпраща техния по-голям в духовно отношение брат Тимотей, за да могат да имат информация от друг източник. Да не си мислят, че Павел си измисля, че се е заблудил, че не е разбрал правилно живота. Той им изпраща свидетел. От думите на двама или трима да се потвърди всяко нещо. Тимотей ще им разкаже неговото ежедневие. Ще им потвърди стъпките му с Господа. Ще им напомни, че той, Павел, получава по същия начин навсякъде, където отиде. Това е неговия живот. И накрая той им пише: някои се възгордяха, като че ли нямаше да дойда при вас. Но ако Господ желая, аз скоро ще дойда при вас и ще изпитам не думите, а силата на онези, които са се възгордели. Защото Божието царство не се състои в думи, а в сила. Какво искате, пита той, да дойда при вас с тояга ли или с любов и кротък дух? Най-силният прием, който им предлага, е призив за покаяние и своето лично отношение към тях. Той е готов да им се яви лично. Не само да ги умолява да следват неговия начин на живот, не само да им изпрати друг брат да ги увещае, той лично, ако се наложи, е готов и ще отиде да се справи с проблемите им, за да упражни църковна дисциплина, като родител да се погрижи за тях. Той не иска да ги засрами. Той ги обича. Иска всичко да стане с любов, но от тях зависи как ще се отнесат към съвета и думите му. Ако се наложи, той може да бъде и строг баща, който ще накаже греха без пощада. Ще отиде и ще се срещне с възгорделите се водачи в църквата и ще ги изпита дали са само на приказки християни или наистина познават силата на свръхестествения живот на вярващия. Дали знаят, що значи духовна реалност? Апостола пита коринтяните, пита и нас днес: само на думи ли сме християни? Само на думи ли сме християни или имаме представа какво значи духовен живот? Само показност ли е? Или познаваме силата на кръста Христов, силата на Божията благодат? Свидетели ли сме на делото на Святия Дух в сърцата си? Той бърка дълбоко в нашите сърца и иска да се самоизпитаме. Дали очакванията ни са правилни? Дали разбиранията ни за вървежа ни с Господа не са погрешни? Той иска да покаже на нас и на тези иначе красноречиви коринтяни,
че не се нуждаем от хубави приказки, а от живот и сила всеки ден. Живот и сила в зависимост от Бога. Живот и сила, идващи от Бога. И тук искам да ви приканя да направим едно упражнение. Една духовна гимнастика. Но ви обещавам, че няма да е лесно. Поне за мене не беше и не е. Нека да си представим, че след като издирваме сърцата си, като се молим и търсим греховете в себе си, стигнем до извода, че някои неща в нашия живот са само на думи. Че трябва да сложим въпросителен знак пред част от истинността на вярата ни. Че има липси в реалността на духовния ни живот, че няма силата в много моменти от него. Какво бихме направили тогава? Как бихме откликнали на тази духовна реалност? Страшно е. Когато пишех тази част от проповедта, целия бях студена пот, целия настръхнал и сега е така. Какво бих направил аз? Какво би направил ти? Мисля, че апостол Павел до известна степен ни подсказва в този пасаж какво трябва да направим. Една от тези подсказки се намира в стих 17. Поради тази причина ви изпратих Тимотей, който е мое възлюбено и вярно дете в Господа. Той ще ви напомни моите пътища в Христос, които аз получавам навсякъде във всяка църква. Той ги насърчава да подражават на неговия живот. Иска да им покаже истинска духовност. И им изпраща Тимотей, който да им обрисува на практика какво значи това. Да им покаже духовната сила в живота на апостола. Сила, която той черпи от самия Господ Исус Христос. Защото не знае нищо друго, освен Исус Христос и то разпнат. Какво да направим, ако открием, че част от християнския ни живот е проформа? Че много често има повечко думи. Следва да тичаме към Христос. Следва да тичаме към Неговия кръст. Не утре, не в други ден. Сега, веднага, немедлено. И нека не се опитваме като малки деца да се защитаваме. Да се защитаваме я с евангелското си потекло, я с известното си фамилно име, я с духовния си сан, ако имаме такъв. Защото в последния ден, който аз си въобразявам, че вече съм достигнал, видите ли, в последния ден, това, че съм Алексиев, няма да ме спаси. Че съм пастир, още по-малко. А ако отида при Христос, той ще влезе в сърцето ми, ще започне този бавен и често мъчителен процес, но този бавен и обновителен процес. Само следва да се покая, да се прекоря и да отида при Него, да остана при Него, да пребъдвам в Него, както сам Той съветва. Това кара Павел коринтяните да направят. Да изследват сърцата си, ако открият вътре фалш, да го изповядат на Христа. Ката дневно да се питат, дали се играе на църква или познавам силата на Божието царство. Горещ ли съм за Христос? Студен ли съм? Хладък ли съм? Какъв съм? Кой съм в Христа? Господ Исус ни казва, че в този свят ще ни е трудно. Ще имаме проблеми. Вървежът ни с Него ще изисква жертви. Носене на кръст всеки ден. Няма да сме идеални и не бива да си мислим, че може и да сме. Упражнението, което предизвиква Павел да направим, е трудно. Защото изисква често да застанем пред себе си и да се питаме дали всичко е само на думи или вярвам с доверие в моя Господ. А съвета да отидем при Него с покаяние е най-красивото, най-хубавото нещо, което може да ни се случи, което можем да си помислим, че ще ни бъде позволено да направим. Защото ние сме уловени, както казва Павел, за себе си от Бога, който по думите на псалмопевеца е показал благоволение, простил беззаконието. Ще слушам, казва той, какво ще говори Господ Бог, защото ще говори мир
на светиите си, да не се върнат обратно към безумие. Наистина спасението му е близо до онези, които му се боят. Милост и истина се срещнаха. Правда и мир се целунаха. И Господ ще даде доброто. Псалом 85. Павел иска да се върне в църквата в Коринт като баща. И както баща, който дълго е отсъствал от дома, той иска да си дойде с любов и кротък дух, а не с тояга. Много от вярващите в Коринт се държат гордо и самодоволно. Много от децата му отхвърлят служението на апостола и причиняват раздори и разцепления в църквата. Бащиното сърце на Павел е дълбоко наранено и кърви за онези, за които е дал толкова много. Молитви, време, нерви, неспане. На друго място той пак ще изплаче. Дечица мои, за които пак съм в родилни болки, докато се изобрази Христос във вас. Децата често говорят, като че ли знаят и разбират всичко от света на възрастните. Апостол обаче иска неговите деца да пораснат, да станат големи и да се срещнат с реалността на ходенето с Христос всеки ден. И именно защото иска това и защото ги обича, той си позволява този тежък език, тази твърда бащина любов, за да помогне в растежа, да види църквата съграждаща се всеки ден, ходеща всеки ден с Господа, търсеща неговата прошка и приемане, живееща под неговите криле, надяваща се на неговата благодат. Няма нищо по-добро от това да сме под покрова на Бога и на неговия свят характер. И едва ли той ще отхвърли каящите се сърца. Затова, любезни братя и сестри, нека с дразновение да пристъпваме към престола на благодата, откъдето единствено можем да получим прошка и приемане. Амин. Баща Небесен, благодарим Ти за Твоята милост, прошка, приемане, благодат, за това, че Ти си наш Отец, Ти си наш Баща, който ни обича. Да, понякога трябва да ни се скараш. Не да ни засрамиш, а да ни изградиш. И Ти благодаря, че Твоето Слово ни изправя като пред огледало, да се видим какви сме всъщност. И да копнеем да сме по-близо до Тебе. Да копнеем да се хващаме всеки ден о кръста Твой. И да живеем там, в Неговото подножие. Помогни ни, Господи, да го правим. Амин. Oh,
Сега следват съобщенията, но преди това сред нас е едно голямо семейство, което се надяваше, че няма да ги поканя тук да ги видим, но няма да стане. Семейство Тончеви са се върнали отново. Брат Тончо, заповядай. Добре сте дошли пак сред нас. Ела да ни кажеш поне откъде сте минали, за да дойдете насам. Добро утро на всички. Нашето семейство завърши своята мисия в Русия и сега сме отново заедно с вас през това лято. Няма да бъдем в България следващата година, но ще бъдем по-близко. Така че очакваме това лято заедно, да продължим да служим и както и пастор Алексиев каза, просто да позволим Бог да ни използва за него дело този град. Защото в крайна сметка ние сме тук, защото Божията благодат е в нас и ние трябва да светим. Така че благодаря за проповедта и аз съм насърчавам себе за всички нас да служим и да прогласяваме името на Господа в нашия град и да имаме все повече и повече хора спасени и излезли от мизерията на греха. Дайте да направим заедно. Това е, ние сме заедно от вас, това е да служим, както може. А по-близко, какво значи? Будапеща. Е, по-близко е, верно. За нас е много по-близко. Така че много трябва да се видим за всички и продължаваме да бъдем заедно. Амин. Благодарим, че се молиме за вас. Господ да ви пази там, където ви е призовал. Иначе нашите редовни богослужения са всяка неделя сутринта от 10 часа за юли и август. Вечерните служби ще бъдат от 19 часа. Нали правилно съм прочел, пастор Николов? А молитвените събрания са всяка сряда от 19 часа също за юли и август. Това е промяната. Всяка сряда от 19 часа нашите молитвени служби, всяка неделя от 10 и от 19 часа нашите богослужения. Председателя на настоятелството сигурно ще обяви, че ще има заседание. Добре. Настоятелството ще заседава утре от 19 часа, брат Иванов. От 19 часа. Кафе книжарницата и библиотеката ще бъдат отворени след богослужението. Вестник Зорница може да си купите оттам. Новия бюлетин ще бъде за юли и за август ще бъде раздаден. Ще пеем на Бога песен 291-а. Господи, живота ми, по времето на което ще мине дискуса за нуждите на църквата. Може да си вземете при брат Искрен от диска на сестра Жана Славчева, която беше тук заедно с пастор Славчев от Сливен. Ако искате духовни песни, може да закупите от него. Той ще ви каже цената. Thank you.
скъпи брати и сестри и приятели. Ще прочета текста от първо послание на апостол Павел към Коринтяни, глава 11, от 23 стих до края на главата, от което слово на апостол Павел се надявам да различите три главни подточки. Защото аз от Господа приех това, което ви предавам, че Господ Исус през нощта, когато беше предаден, взе хляб и като благодари, разчупи и рече: това е моето тяло, което е разчупено за вас, той правете за мое възпоминание. Така взе и чашата след вечерята и каза: тази чаша е новият завет в моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете, за мое възпоминание. Защото всеки път, когато едете тоя хляб и пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господа, докато дойде Той. Затова, който еде хляба или пие Господната чаша недостойно, ще бъде виновен за грях против тялото и кръвта на Господа. Но да изпитва човек себе си и така да еде от хляба и да пие от чашата, защото който еде и пие без да разпознае Господнето тяло, той еде и пие осъждане на себе си. По тая причина мнозина между вас са слаби и болнави, а доста и са починали. Но ако разпознавахме сами себе си, не щяхме да бъдем съдени. А когато биваме съдени от Господа, с това се наказваме да не бъдем осъдени заедно със света. Амин. И така, кои са словата на трапеза? Трите слова. Първо слово на обяснение. Второ слово на изпитване. И трето слово за очакване. Имаме нужда от обяснение. Не само за тези, които за пръв път са между нас тази сутрин. Тази вечеря се случва преди неговото разпятие, казва се през нощта, когато беше предаван. И Господ нарежда на учениците да не имат една горна стая, за да празнуват Пасхата, да ядат пасхалното ястие. Но сега Господ е превръща в една нова вечеря, казва, за мое възпоминание ще го правя. Не само за избавлението от Египет, но за мое възпоминание. И с един пророчески символизъм Господ казва, че първоначалния смисъл е надхвърлен, защото Той е това обещано пасхално агне, изпълнило всички старозаветни пророчества. И ние наричаме това възпоменателно хранене Господна трапеза. Тя не е наша трапеза, макар че е приготвена. Тя е Господна. Той отправя поканата и Той ни кани. Когато и да участваме с този акт на възпоменаване смъртта на Господа, ние сме гости. Ние сме гости на Неговата трапеза. Както учениците бяха гости в тази горна стая през онази паметна вечер. И защо трябва толкова редовно да го правим? Защо християните през вековете са събирали в катакомби, в мазета, в тайно? Защо продължаваме да го правим? Защото изпълняваме тази негова заповед, това правете за мое възпоменание. Което означава да извикваме спомените за кръстната смърт на Господа, да извикваме спомените за нашето предаване на Него и да ги се преживяваме отново. Да благодарим отново за това, което сега тази трапеза извиква в нашите спомени. Това е причината всеки път да казваме, че ако някой не е член на Божието семейство, не е новороден, няма тази увереност, не трябва да участва. Защото той няма какво да извика в спомените си. Това е слово, което е важно за обяснение. Но има и слово за изпитване. Господната трапеза е място за изпитване на сърцата, на себе изпитване за това какво е реалното ни взаимоотношение с Господа. Това е един личен, вътрешен, индивидуален процес на изпитване,
една молитва на за очистване и ново посвещение. Защото всеки път, когато ние волно или неволно се грешаваме, ние да споменаваме в кавички Адам и неговия грех. Някои възпоминават Сатана, но обикновено си спомняме за Адам и се оправдаваме с това. Но когато участваме в Господната трапеза, ние възпоменаваме смъртта на Господ. И затова е важно. Затова е важно да минем през този изпитващ процес. Има две ключови, има една ключова дума, която се повтаря два пъти. Разпознаване на Господното тяло, т.е. вникане в смисъла, което е стои за всичко това, което Христос е извършил, и разпознаване на себе си. Разпознаване на себе си. Сега ще ви помоля да се обърнете към хората до вас, към човека до вас и да му кажете: Господ Исус умря за теб и мен. Това е като част от този процес. Слово за изпитване. Слово за очакване. Павел, апостол Павел казва, че чрез участието си в тази вечеря ние възвестяваме смъртта на Господа, докато дойде Той. Тук виждаме този ескатологичен, очакващ момент на неговото завръщане. Ние проповядваме, ние възвестяваме, нямаме думи да опишем всичко това, което се е случило, затова казваме: ето, това е на моята проповед. Хлябът и чашата, и вино, това, което Той ме прави земя. Когато обаче Господ се завърне в слава, за което Той ме обещава, няма да имаме нужда от тази трапеза, защото Той ще е приготвя една друга, която нарича сватбената вечеря на Агнето. А сега на тази трапеза, пак с думите на апостол Павел в 1 Коринтияни 16 глава, казваме Мараната, което означава Господ иде. Господ иде. Бог да ни благослови. Да ни намери верни и усърдни. Нека се молим, нека да се изправим. Господи, благодарим Ти за жертвата на кръста. Благодарим Ти, че ни оставил тази проповед, тази трапеза, на която Ти ни каниш и ни събираш. И Ти се явяваш пред нас като този, който е осигурил всичко. И си седнал да измиеш и мозете, да ни очистиш от греховете. Благодарим Ти за това спасение. Благодарим Ти за Твоята изкупителна, заместническа смърт и кръста. Нямаме какво да добавим. Не можем да се поставим на Твоето място, Господи. Защото има хора, които са страдали, може би повече физически. Но Ти пострада и психически. И Ти пострада духовно. Защото нямаше грях, но взе нашия грях, взе греха на целия свят. Това страдание е много по-голямо и не можем да го опишем. Затова сърцата си ние се прекланяме пред Тебе. И очакваме Твоята милост, Твоето благословение, Твоят покров, Твоята ръка на духовно и физическо изцеление. Благодарим, благословим. Освети тези символи, които са пред нас. Нахрани ни с Твоята трапеза. Благослови. Вечерта, когато беше предаден нашия Господ, взе хляб, разчупи го, благослови го и каза на своите ученици: вземете и яжте, това е моето тяло. Господи, ние Ти благодарим за това, че чрез тази велика проповед Ти ни напомниш, че даря тялото си за нас. Благодарим Ти, че то бе разкъсано, защото
ти ни обичаш толкова много, защото ти искаш ние да се спасим и да дойдем при Тебе. И плати тази висока цена, наистина, която никой до сега не е плащал. Благодарим Ти, Господи, за тялото Ти и Те молим, помогни ни, като посягаме към хляба, да си спомним тази висока цена. Амин. Нека заедно да издигнем глас на хваление с този хим, който ще бъде казан. Запей с благодарност и Господ ти слави, защото за нас Той пожертва своя Син. И сега нека благодатта на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и присъствието на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде и да пребъде с всички нас, с домовете ни, с църквата на това място и с Христовата църква по целия свят, сега и през цялата вечност. Амин.